вечер, България! Започва последният печели. Шоуто, в което всеки може да покаже познанията си и да достигне до финала. А днес сме подготвили празник на интелекта и меню от 89 въпроса, които ще намерят своите отговори. За да участвате и вие, достатъчно е да попълните анкетната карта, която ще намерите в сайта на Българската национална телевизия. Първата порция от 89 степенното меню е, разбира се, въпроса към вас, скъпи зрители. Кой актьор играе ролята на автомобилният инструктор Яким в филма «Дами канят»? Хайде да играем последния печели! Правото първи да влезе при мен в студиото, естествено, се пада на шесткратния победител Никола Ташев! Здрасти, Ники! Здравейте! Виждам те доста отпочинал, готов за нови победи. Седма победа, защо не? Седем е прекрасно число, готов ли си? Да вдигнем малко шум и за днешните опоненти в последния печели. Срещу теб се изправя Ангел Сойков! Здравей, Ангеле, добре дошъл в студиото на последния печели. Благодаря. Аплодисменти и за следващият опонент. Неговото име е Диан Вълков! Здравей, Диан! Добре дошъл в студиото на последния печели. Аплодисменти и за последният опонент в днешният епизод Петко Василев! Здравей, Петко! Добре дошъл! Добре заварили. Да започнем с теб. Каква е твоята история? 41 години от София, щастливо оженен, с две прекрасни деца. Управител съм на фирма в областта на земеделието. На земеделието? Точно така. Адмирации! Добре. Много ти благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Пожелавам ти забавна, успешна игра и да стигнеш чак до трети кръг. Благодаря. Диан, каква е твоята история? Казвам се Диан Вълков, от град Варна, на 41 години. Семеен с две деца, в момента 2 месеца безработен. Можеш ли да плуваш, Диане? Опитвам се. Повечето мои приятели от тези черноморски градове не ходят на плаж. Ти ходиш ли на плаж? Само когато е август. Е, само август. Може и да живееш на морето и да не ходиш всеки ден на плаж. Пожелавам ти успешни и забавни игра, Диане, и да се видим в трети кръг. Ангеле, каква е твоята история? Ами аз съм от град Пазарджик, на 44 години. По професия съм учител по математика и информатика. В момента не работя, но си търся работа и скоро може би ще намеря. Пожелавам и на теб успешни и забавна игра и така да изчислиш ходовете и картите си, че да стигнеш до трети кръг. Да, благодаря. Никола е нашият шесткратен победител в последния печели. Ники, една малка визитка за днешните участници. Никола от Пловдив, от работа в районното кметство на район Централен, завеждам архива, завършил съм право. И съм от Локо Пловдив. И между другото, история, политика, философия, религия, футбол. Това са само част от темите, в които той се чувства най-комфортно. Така че, уважаеми опоненти, не се подлъгвайте по това, че той иначе е доста спокоен и обран в движенията си, освен знания и услужлива памет. Има много бързи реакции. Така че пожелавам и на вас да се справите с неговата бързина на бутона и по нашите правила. Играчът, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко задах на нашите любими зрители, ще получи правото да стартира днешния епизод. Готови ли сте да чуете въпроса? Кой актьор играе ролята на инструкторът Яким във филма «Дами канят»? Никола. Стефан Данаилов. Безпогрешен, както винаги, Никола получава правото да стартира днешният епизод. Ники, преди да направиш твоят избор обаче, ето ги и нашите сфери на познание в днешният първи кръг. Пясък, габрово, амулети и календари. И така, Ники, как отваряме днешния първи кръг? Пясък за 5. Я да видим този пясък дали е плаващ или не. Ето го въпрос за 5 точки. Как се нарича място на детска площадка пълно с пясък? Ники. Пясъчник. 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 Абсолютно верен отговор. Първите 5 точки влизат в банката на Ники. Следващия въпрос. Пясък за 10. Продължаваме с пясък за 10. Ето го и него. Как се нарича пясъчен хълм, който е създаден от естествени ветрови процеси, Никола? Дюна. Дюна, верен отговор. Още 10 точки в твоята банка. Казах ви, че е много бърз. Това, между другото, са най-зрелищните и динамични форми на планетата. Различните видове дюни се образуват в зависимост от характера на вятъра, т.е. сила, постоянство и посока.
Ники, следващата сфера и за колко точки? Бясък за 20. Продължаваме. Днеска интересна стратегия, ми ще кажеш подред. Ето го и въпроса за 20 точки. В кой морски град у нас се провежда ежегодният фестивал на пясъчните скулптури? Диан. Бургас. 20 точки в твоята банка, Диане. Браво, верен отговор. Фестивалът се провежда от 2008 година насам. А малко известен факт е, че скулптурите се правят от един специфичен устойчив на дъжд пясък, който е с високо съдържание на глина. И така, Диан, всичко е в твоя ръце. Следващата сфера за колко точки? Амулети за 5. Я да видим амулетите за 5. Освен муска, как още по друг начин се нарича амулета? Петко. Талисман. Верен отговор и Петко влиза в играта с 5 точки. Думата амулет идва от латинската дума амулетум. Тя е описана като обект, който предпазва човека от неприятности. Петко, следваща сфера за колко точки? Амулет 10. Продължаваме с амулетите. Ето го и въпросът. 10 точки. Къде обикновено се окачва подкова, Никола? На вратата отгоре. Верен отговор, 10 точки за Никола. Въпросът до края звучи така. Къде обикновено се окачва подковата, за да носи късмет и щастие на дома? Едни се облягат на силата на формата, а други прилагат магически свойства на самия материал. И всички притчи и сказания обаче са единодушни в едно. Подковата държи злите сили далече от дома. Никола, следваща сфера за колко точки? Да затворим сфера пясък за 40. Затваряме тая сфера. Ето го и въпроса. 40 точки. Ангеле, време да се запишеш. Каква необичайна особеност има пясъкът на критския плаж Елафониси? Крит, плаж, Елафониси. Необичайна особеност. Петко. Каменист. Каменист плаж. Не. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Каква необичайна особеност има пясъка на критския плаж? Елафониси. Ники. Да пробваме, че гори. Да, би могло. Необичайна, казвате. Необичайна е, да. Грешен отговор. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс за Ангел и Диан. Каква ли е тази необичайна особеност на този плащ? Ангеле. Може да кристализира. Да кристализира? Да. Грешен отговор, Ангеле. Диан, всичко е в сърце. Има вулкан... Каква ли е тази необичайна особеност? Вулканични остатъци от вулкан. Да го наречем как? Лава. Лава. На плажа лава. Диане. Добре. Аз знаете, че обичам да събирам по 4 точки. Това ми е любимо. А верният отговор на този въпрос е, че самия пясък е розов на цвят. Всъщност, този пясък е бял. Но розовото обагрене се дължи на натрошените черупки, които се съдържат в пясъка. И това е необичайната особеност на пясъка на този плаж. Критски плаж Елафониси. Никола, отново всичко е в твоя ръце. Затворихме пясъка, сега... Амулети за 20. Продължаваме с амулетите. Ето го е въпроса за 20 точки. Какъв цвят е амулета, който се нарича окото на Фатима? Диан. Син. Син. Тя синока ли е била, Фатима? 20 точки в твоята банка, Диан, верен отговор. Този талисман е известният още като синото око или окото на Назар. Диан, всичко е в твоя ръце. Габро, календари или амулети? Да, 5 точки за Габро. Я да видим Габро 5 точки какво има. Заради пословичната пестеливост на габровци, на кое животно се реже опашката, Коля? На котките. На котките? Че защо на котките, бе, приятели? За да ни излиза топлото. Верен отговор, 5 точки банката на Ник. Точно така звучи и въпросът до край. Заради своята пословична пестеливост, габровците режат на някое животно опашката. Защо? За да може вратата да се затваря по-бързо. И това е котката. Ники, следващата сфера за колко точки? Да затворим сфера амулети за 40. Затваряме тая сфера. Ето го въпрос за 40 точки, момчета. Какво представлява амулетът на Паскал?
Хайде, Ангеле. Амулета на Паскал. Въпрос за 40 точки. Така, Диан се престраши. Триъгълник. Триъгълник. 40 точки не влиза в твоята банка. Втори, трети, четвърти шанс. Така, Ангел Никол. Ангеле. Какво? Пирамида. Пирамида решаваш ти. Това е втори грешен отговор. Ники и Пет. Трети, четвърти шанс. Ники. Свитък от книга. Какво представлява той? Свитък кутия. Свитък от книга. А, свитък от книга. Ах, че хубаво го каза. Ами не е това. Петко, слушам те, всичко в твоя ръце. Перо. Едно перо. Вау. Да, интересно би било. Още ни 40 точки прибирам. Трябваше да бъдеш малко по-пунктуален. Верният отговор, Никола, е пергамент. Бележка. След смъртта на Блез Паскал, неговият прислужник случайно открива едно парче пергамент, което е зашито в подгъва на дрехите на философа. Изследователите на живота на Блез Паскал смятат, че той тайно е носил този пергамент до края на живота си. И този пергамент съдържа текст. Едно описание на конкретно събитие, което се е случило през 1654 година. Според собствените думи на Блез Паскал, тогава той влиза в мистичен контакт с Господ Бог. И това е повратен момент в неговия живот, в който той зарязва светския живот и се посвещава на Исус Христос. Никола, отново всичко е в твоя ръце. Затворихме пясък и амулет и останаха Габрово и календари. 10 точки Габрово. Продължаваме с Габрово. Ето го въпроса за 10 точки. Кой известен авангардист, роден в Габрово? Ники. Христо Явашев Христо. Верен отговор на въпроса, който не си чул до край, а той звучи така. Кой известен авангардист, роден в Габрово, създава инсталацията Плаващите кейове? Точно така. Христо Явашев Христо. Светът се сбогува с големият артист на 31 май през 2020 година. Ники, следващата сфера за колко точки? Габрово 20. Продължаваме с Габрово. Ето го и въпроса за 20. Ангеле, време да се запишеш. По поречието на коя ръка е разположен град Габрово, Петко? Янтра. Янтра! 20 точки в твоята банка. А знаеш ли откъде извира Янтра? От Стара планина. Точно така. Връх кой? Атово падал. Петко, следваща сфера за колко точки? Да приключим, Габро. Да, приключим сферата само. Ето го е просто 4 точки. Кой музей се помещава в първото българско Петко? Хумора и сатирата. Ако беше, ако беше чул въпроса до край, сигурно съм, че ще ми дадеш верен отговор. Ето го е въпрос. Кой музей се помещава в първото българско светско Никола? Музей на образованието. Най-логично да е. Абсолютно верен отговор. Националния музей на образованието се помещава къде? В Априлската гимназия. Точно така. Така щеше да прозвучи и въпроса. Кой музей се помещава в първото българско светско училище? Априловската гимназия. Той е създаден през 1973 година и съхранява около 200 000 документа. Музея се състои от 5 зали, в които са показани етапите на българското образование в годините. Никола, остана сфера календари. Да почваме по ред на номерата. 5 точки. Започваме. Ето го въпроса за 5 точки. Кой светски празник отбелязва края на календарната година в България, Никола? Василев ден, щях да кажа, но той отбелязва началото. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти час. Ангел, Диан и Петко. Кой светски празник отбелязва краят на календарната година в България? Петко. Посрещането на новата година. Нова година, верен отговор. 5 точки банката на Петко. Посрещането на новата година, знаете ли от кога датира? От преди 4000 години. Петко, всичко е в твоя ръце. 10. Продължаваме с десятката. Ето го и въпроса за 10 точки. Как се нарича числовото означение на всеки отделен ден в рамките на календара?
въпрос за 10 точки. Петко. Числовото значение на всеки отделен ден в рамките на календара. Дата. Верен отговор, естествено. Още 10 точки в твоята банка. Останаха 20-40 в тази сфера. 20. Хайде 20 да го видим и него. Време, Ангел, да се запише. Кой календар заменя римския календар? Ангеле. Юлиански. 20 точки в банката на Ангел и добре дошъл в играта. Развръзката, разбира се, ще видим само след малко. Защо? Защото в момента Ники, нашия шампион, води с 80 точки. На второ място и трето с еднакъв брой точки са Диан и Петко по 40. Ангел има само 20 в неговата банка, но и 40 точки са още в играта. И ако Ангел ги прибере, ще измести някой от двамата, Диан или Петко, в пътя към втори кръг. Но къде ще отидат те 40 точки, ще разберем веднага след рекламите. Така че останете с нас, връщаме се след секунди. Скъпи приятели, преди рекламите, сфера календари, цели 40 точки очакват новия си собственик. Дали Ангел или Диан или Петко ще продължат във втори кръг? Ще разберем сега. Ето го и въпрос. Според китайският астрологичен календар, годината на кое животно ще бъде 2022? Може би, ако имаш една дама тук. А, Диан, слушам те. На бик. На бик е грешено. Втори, трети, четвърти шанс. Петко, Ники и Ангел. А, Никола, слушам те. Да пробвам коня. Да пробваш с коня. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Ангел и Петко. Петко. Пайка. Ау. Пайка е грешка. Ангел, всичко е твоя ръце. Взимаш тия точки и скачаш във втори кръг. Така е, но не го знам отговора. Кое ли ще е това животно? Тигър. Ти отиеш във втори кръг, Ангел, верен отговор! Тигъра е третият знак в цикъла на китайския зодиак. Черният воден тигър. Да видим какво се случва в края на първи кръг. Начало е Ники с 80 точки в своята банка. На второ място е Ангел с 60 точки. Избухна в последните два въпроса. Диан и Петко обаче, тук имаме казус, са с равен брой точки на трета позиция и четвърта. Което значи какво, момчета? Ще играем до спи. Аз задавам въпроси, докато получа верен отговор. Готови ли сте? Хайде, момчета. Петко, Диан. Ето го и първия въпрос. Какъв е цветът на популярния анимационен делфин, наречен Петко? Син. Син. Грешка. Диане, ти имаш ли решение на този въпрос? Бял. Бял. Верен отговор и Диан продължава втори кръг. Как оценяваш играта си, Петко? Ами, като приятна за всички ни. За съжаление, областите не бяха от най-силните ми, но пък направих всичко възможно. Аз ти пожелавам да запазиш тази усмивка. Има и много хубава 2022 година. Бъди винаги с хората, които обичаш и те обичат. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Той е прекрасен. Изпращаме те с аплодисменти, Петко. Благодаря ти, че беше. Благодаря. Успех на всички. Знаех отговора, но за съжаление така се получи, че дадох грешен отговор. За мен не е съжаление, че си тръгвам. Напротив, приятна емоция, така изключително умни съперници. Пожелавам им успех и в следващия кръг. Не е проблем да загубиш от хора с толкова знания. И успях да науча, че не винаги бързината е решаваща, въпреки че в много случаи беше. И това най-ясно си пролича на въпроса от дуспите. А друг път, може би, ще бъда по-концентриран в подобна ситуация. И така, Ангел, Никола и Деян са нашите играчи във втори кръг. Добре дошли. По нашите правила, стартира играча с най-висок резултат, съответно всичко в ръцете на Никола, да избира първият въпрос за старт. И всичките въпроси, както знаете, втори кръг се задават с помощта на
видеоматериал на нашата видеостана от Златния фонд на Българската национална телевизия. Но преди Никола да направи своят избор, ето ги и нашите сфери на познание във втори кръг. Недялко Йорданов за децата. Музика от 80-те. Родно кино и история. И така, Никола, коя от всичките сфери ще хванеш за начало? Да пробваме Недялко Йорданов за децата, 30 точки. С удоволствие, моля видео. Това е Зайкът Стоянчо. Това е неговото ранчо. Стоянчо зеленчук отглежда и на редици го нарежда. Сади, полива, прекопава. Професията му такава. Кой актьор видяхте в ролята на Заека Стоянчо? Чак толкова да се е променил. Въпрос само за 30 точки. А верният отговор е... А, Ники... Диан Донков. Диан Донков. Е, грешна проба. Втори и трети шанс. Ангел и Диана, имате ли някакви предположения? Аз нямам никакво представа. Кой видяхте в този епизод? Не. Не, нямам представа. Нямате. Добре, аз ще ви кажа кой е той. Михаил Билалов. Продължаваме напред. Ники, следваща сфера за колко точки? 50 Недялко Йорданов за децата. Бия да видим. В този избор 50 точки какво видео ще намерим? Ако си още буден, ако не си заспал, ще гледаш всяка вечер този детски сериал с различни приключения, засади, нападения, невероятни грешки, отрязани опашки и много страшни смешки и много смешни страшки. Ала бала портокала започва вече сериал. Какво е името на този сериал, който излъчвам по БНТ за лека нощ деца? Никола? Да пробвам с страшни смешни смешки. Страшни смешки, смешни страшки. Айде пак да го кажем бавничко. Страшни смешки, смешни страшки. Мине е пълен обаче твоят отговор. Втори, трети шанс. Диан и Ангел. Какво е името на този сериал, излъчвам по БНТ за лека нощ деца? Сега си ги прибирам тези 50 точки, защото трябваше да прозвучи отговора така, Ники. Страшни смешки, смешни страшки, за герои с опашки. Култово детско предаване в поредицата Лека нощ деца. И така, Никола, продължаваме нататък. Следващата сфера за колко точки? Да затворим сферата Недялко Йорданов за децата, 80. Затваряме я. Ето го и видеото за 80 точки. Първо, нужно е да има в поезията рима. Знаеш ли какво е рима? Глупост невъобразима. Хайде да римуваш крак. Крак ли е? Да не би да съм глупак. Ето, рибата улучи. Може пък да се научи. В коя пиеса Магарето Генчо учи Гарва на Пенчо? На поезия. Въпрос за 80 точки. В коя пиеса Магарето Генчо учи Гарва на Пенчо на поезия? А, ще трябва да приберете 80 точки. А тази пиеса се казва Приключения опасни за герои сладкогласни. Продължаваме нататък. Никола, затворихме първата сфера на Недялко Йорданов за децата. Отваряме какво? Музика от 80-те за 30. Методично. Нов шампионски подход. Не е обрядна, ростна китка не е обрядна.
Марки, слушам те. Да кажа Майя Нешкова и оркестър Благоевград. И получаваш 30 точки. Точно така щеше да продължи въпрос. Изпълнение на коя певица видяхме? Майя Нешкова. Ники, следващата серия за колко точки? Музика от 80-те за 50. Продължаваме с музиката от 80-те, този път за 50 точки. Бакелените блъскат с рога, мокрия жит разгневено. Всички таксита ми светят сега зелено. Воу-воу-воу-воу, пърхат от мене зелени листа, жици прозвънват и гриво. Крача по пътя и свиря с уста фалшиво. Ники, слушам те. Не знам песента, но певецът според мен е Богдан Томов. Според всички ни е Богдан Томов. И това е верен отговор и още 50 точки в твоята банка, защото въпросът ще да позвучи така. Изпълнение на кой певец видяхте във видеоматериала? Богдан Томов започва да се занимава с популярна музика през 1983 година. Първоначално той взима уроци по пеене от големия Видин Даскалов, а след това завършва консерваторията в класа на Ангел Заверски. Ники, отново всичко е в твоя ръце. Затваряме ли тая сфера? Да затворим тая сфера. Затваряме музика от 80-те за 80 точки. Моля, видео. Изпълнение на коя група видяхте? Ники? Допробваме Тоника Севе, макар че. На лош опит. Грешен. Втори, трети шанс. Ангел и Диан. Изпълнение на коя група видяхте? Диан? Черно и бяло. Е грешка. Ангел, всичко в своя ръце. Не мога да отговоря. Сигурен съм, че знаете и тримата името на тази група, а то е група Стил. Те 80 точки пак не отидаха по направление и всичко отново е в ръцете на Никола. Родно кино или история? Родно кино 30. По ред на номерата. Ето го въпроса за 30 точки в сфера родно кино. Ники, слушам те. Георги Георгиев, Гет Селенина с колелото. Това е моят отговор. За 30 точки трябва да е достатъчен. Това отговор е за повече от 30 точки, но сега мога да ти дам само 30. Аплодисмент. Шампиона си е шампион. Верен отговор на този въпрос, който не чу, наистина. Селенина с колелото. А въпросът ще да продължи така. Какво е заглавието на филма Отказ, от който видяхте? Ники, продължаваме нататък. Следващата сфера и за колко точки? Родно, кино 50. Поне малко диагонал, няма ли да направиш? Добре, ето го въпроса за 50 точки. Вие сама казвате, че той ще се върне. Убедена сте. Защо вие моята намеса? Трябва да се намесите. Ако в такъв случай партията не помогне, към кого да се обърна? Към попа ли? Ние нямаме църковен брак. Вие изглеждате умна жена, а някак много лесно се представяте нещата. Не ми изглежда тяхната връзка такава, че да се разпадне от само себе си. Кой е актьорът, който видяхме, Георги Никола? Георги Черкелов. Георги Чекелов е твоят изстрел. И отново в десятката. 50 точки в твоята банка. За 50 години Георги Чекелов създава над 100 роли в театъра и около 80 роли в киното. Той играе на сцените на Народния театър Иван Вазов, на Сатиричния театър, на театър Сълза и смях. А неговият дебют в киното е през 1961 година.
Никола, следваща сфера за колко точки? Затваряме родно кино 80. Затваряме родно кино. Ето би въпроса за 80 точки. 4-4. Но, 2-4-4. 4-5. Откъс от кой филм видяхте? Диане, слушай. Васко да Гама от Цело Рубче. Ай-ай-ай. Васко да Гама от Цело Рубче не е верният отговор. Сори, тети шанс, Ангел и Никол. Още ни 80 точки отлитат към моята банка. Ми се струва. А верният отговор е... Жесток и невинен. Български игрален филм, драма от 1990 година. Никола, ето че дойде ред и на история. 30. История 30. Моля видео. Каква би била България без това въстание? Какви още реки българска кръв щяха да се излеят в нови, безполезни, може би, опити за освобождение? Щяхме ли иначе, като по чудо, след 500 годишно робство, да се видим изведнъж свободни? През коя година избухва Априлското въстание, Никола? 1876 година. Пореден верен отговор, още 30 точки в банката на Никола. Момчета, Диан и Ангел, имам чувство, че във втори кръг наблюдавате играта на Никола. Въстанието, между другото, избухва преждевременно на 20 април в Копривщица. И е организирано от кой? Гюргевският революционен комитет. И според българската историография, загиналите са около 30 000 души. Ники, история за 50 или 80? За 50. Хайде да видим и въпроса за 50 точки. Цялата страна била изложена на нападения от страна на татарските разбойнически отряди. Тогава се явява на сцената хайдукът Ивайло. По-рано овчар, хитър и буден човек. Скоро той събрал около себе си значителна войска. Почнал да се облича като княз, препасал меч и гордо излизал на кон пред пълчищата си. След като два пъти успял да разбие татарите, към него се присъединили вече цели области и много боляри. Целият народ се стекал под знамената на този храбър мъж, на чиято страна било и военното щастие. А сам той се завзел да покорява градовете. През кой век избухва въстанието на Ивайло? Никола. 12. 12 е твоят избор, но той е грешен. Втори и трети шанс. Ангел и Диан. Диане. 11 век. 11 е твоят избор. Втори грешен отговор. Ангел, е всичко в своя ръце. 10. 10. 10 е трети грешен отговор. А верният отговор е 13 век. В края на 1277 година се състои битката между Ивайло и цар Константин Тих. Царската войска е напълно разгромена, а самият цар е посечен от Ивайло. Да видим обаче какво се случва в края на втори кръг. Нашия шампион Никола е начело с 270 точки. Следват от Ангел на второ място с 60 точки и Диан на трето с 40 точки. Но, както виждате, 80 точки още са в играта. Дали Ангел или Диан ще продължат в трети кръг? Не се знае, но това можем да разберем веднага след рекламите, така че останете с нас, не пипите дистанционното. Връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, дами и господа, останаха ни 80 точки в сфера история. Дали Диан или Ангел ще продължат в трети кръг? Ще разберем сега. Моля, видео. Цялата армия на арабите се установила на западния бряг на Босфора срещу Златните врати. Маслама заповяла да направят ров около стана. Един между него и града и друг от към българите. Отляво и отясно на стана се намирали кораби с 10 000 араби и египетски моряци.
Послуша Маслама изпратил 20 000 на войска срещу българите. Арабите били нападнати от жителите на Цариград, от българите, а в морето от румейските кораби. Българите нападали и ги посичали. Ето го и въпросът за 80 точки. През коя година войските на хан Тервел побеждават арабите при Константинопол, Никола? 917. Е, грешен отговор, Мики. Ангел и Диан. Да видим сега. Кой от двамата ще си спечели правото да играе в трети кръг? Диане. 1077. Втори грешен отговор. Ангеле, всичко в твоя ръце. Повтарям ти въпроса отново. През коя година войските на хан Тервел побеждават арабите при Константинопол? 914. Трябва да разочаровам, Ангеле. 714, аз обърквам. Исках да кажа 714. При мен обърквания няма как да бъдат простени, приятелю. Но и това не е верният отговор. 717. Верният отговор, скъпи мой, е... 717. 700 и... 17. 18-та, Ники. Да видим какво се случва в края на днешния втори кръг. Ники е начало 270 точки в неговата банка. Сигурен финалист. Ангел е втория финалист с 60 точки в неговата банка. 40 са в банката на Диан. Диане, каква оценка си даваш на днешната игра? Много добър. Просто много малко бързина ми трябваше и можеш да вляза в... Така е, приятели. На игра като на игра. Така е. Винаги може и по-добре, но пък аз съм щастлив, че беше при мен. Запази тази усмивка. Има една прекрасна 2022 година и нека всички, които обичаш и те обичат да са около теб. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Изпращаме те с аплодисменти. Адреналина е много висок вътре в залата и просто бързина, което шампиона оказа влияние на играта в негова полза. Така, Никола и Ангел, добре дошли в трети кръг. По нашите правила знаете, че правото да стартира играта получава играча с по-нисък резултат. Съответно всичко е в ръцете на Ангел. Той избира сфера както за себе си, така и за своя опонент. Така че сега е момента за тактики, стратегии и всякакви други хитринки. Но преди Ангел да направи своят избор, ето ги и нашите сфери на познание в трети кръг. Айртон Сена, Канада. Думи започващи с МА. Вдигане на тежести. Дикенс и Бръмбари. И така, Ангел, какво избираш за себе си и защо? Думи започващи с МА. Струва ти се лесна тази сфера? Може и да не, но така не се струва. Какво би дал на шампиона? Айртон Сена. Добре, да видим дали твоята стратегия ще проработи. Но преди това да видя колко верни отговори ще ми дадеш в сферата думи започващи с МА. Ангеле, сега сме аз ти и минутката. Машината не играе. Твоята първа минутка започва сега. Военен чин. Майор. Правилен отговор. Филм на Димитър Коцев Шош. Пас. Отцветена течност за писане. Мастил. Правилен отговор. Мазнина от животински происход. Мас. Правилен отговор. Изчезнал хоботен бозяник с големи бивни. Мамут. Правилен отговор. Как се нарича пощенският знак за марк? Платена услуга. Правилен отговор. Червено-белите фигурки Пижо и Пенда са? Мартинс. Правилен отговор. Човек, който се занимава с организирана престъпност? Мафиот. Правилен отговор. Филм на Бернардо Бертолучи с Киану Ривз? Пас. Извит лост за ръчно стартиране на двигател? Манивела. Правилен отговор. Филм на Димитър Коцев Шошо? Пас. Филм на Бертолучи с Киану Ривз? Имаш още 20 секунди, така че мисли добре. Матрицата. Грешка. Малкия Буда се казва филма. А филма на Димитър Коцев Шошо, как ли се казва? 6 секунди. Имаш право да мълчиш. Този пасуван въпрос отива при Никола. Много добра игра. Браво, успя да дръпнеш доста точки от банката на Никола. Готов ли си, Никола? Филм на Димитър Коцев Шошо. Започваш с МА. Казва се Маймуна. Сега да видим обаче дали стратегията ти ще проработи с Айртон Сена. Твоята първа минутка започва сега. Какъв е по националност Айртон Сена? Бразилец. Правилен отговор. За колко отбора се състезава? 2. Грешка. За 4. На коя писта е последното му състезание?
Имула. Правилен отговор. Колко пъти е ставал световен шампион във Формула 1? Три пъти. Правилен отговор. Кой е режисьор на документалния филм Сена? Пас. Кой е първият тим на Формула 1, за който се състезава Артон Сена? Макларен. Грешка. Толеман. На кое място в класацията на най-великите пилоти го поставят неговите колеги? Първо. Правилен отговор. Кой е най-големият противник в състезателната му кариера? Ален Прост. Правилен отговор. В какви състезания участва Сена преди Формула 1? Картинг. Правилен отговор. Кой е най-известният ритуал на Сена? Пас. Кой е режисьор на документалния филм Сена? Пас. Кой е най-известният ритуал на Сена? Сигурно са кръстите, той е бразилец. Грешка. Развява бразилското знаме. Един пасувам въпрос от тия при Ангел. Прекрасна игра. Ангеле, според теб, твоята тактика проработи ли? Не, много добре. Пасувам въпрос, готов. Кой е режисьор на документалния филм Сена? Не мога да отговоря. Казва се Асиф Кападия. Така, да видим сега какъв ще бъде вторият избор, защото всичко отново е в ръцете на Ангел. Сфера за теб и какво даваш на Никола? Бръмбари за мен. Бръмбари за теб? Дикенс. И Дикенс отива при Никола. Добре, твоята първа минутка в днешният епизод започва сега. На какво е кацнал бръмбарът в едноимената песен? На трънка. Правилен отговор. Свещеният бръмбар древен Египет е? Пас. За какво се използват така наречени бръмбари в тайните служби? За подслушване. Правилен отговор. Последният албум на Битлз? Пас. Полетът на бръмбара е музикално произведение от кой? Пас. Бръмбар-вредител, носещ името на американски щат? Колорадо. Колорадски бръмбър. Правилен отговор. Какъв е цвета на майския бръмбър? Син. Грешка. Кафяв. Какво е другото име на бръмбъра рогач? Жетварка. Грешка. Еленов рогач. Бръмбър, носещ името на древногръцки герой? Пас. На коя екоактивистка учените нарекоха вид бръмбър? Пас. Свещеният бръмбър в древен Египет се казва? Пас. Последният албум на Битлз. Твоята минутка приключи. Ето ги и петте пасувани въпроса, които отиват при Никола. Готов ли си? Да. Последният албум на Битлз се казва? Казва се Let It Be. Полета на бръмбър е музикално произведение от кой? Пас. От големия римски Корсаков. Бръмбър, носещ името на древногръцки герой? Сизифов бръмбър. Не, Херкулес. На коя екоактивистка учените нарекаха бръмбър? На Грета Тунберг. Свещения бръмбър в древен Египет се казва? Скарабей. 10 точки обратно в банката на Никола. 80 на 210 преди спринта на Никола в сфера Дикенс. Готов ли си? Твоята втора минутка започва сега. Как е първото име на Дикенс? Правилен отговор. През коя епоха той твори? Викторианска. Правилен отговор. Първият английски роман с главен герой дете е? Оливър Туист. Правилен отговор. Коя рок група е заимствала името си от герой на Дикенс? Хип. Правилен отговор. Действието в повест за два града се развива в Лондон и? Париж. Правилен отговор. В коя приказка на Дикенс действието започва на бъдни вечер? Коледна мелодия. Грешка. Коледна песен. Роман на Дикенс разказваш за сирак, наречен Пип. Пас. Герой на Дикенс, чието име е нарицателно за скъперник. Ебенезър Скрудж. Точно така, верен отговор. Илюзионист, заимствал сценичното си име от романа на Дикенс. Дейвид Копърфилд. Правилен отговор. Първото име на героя Пиквик. Пас. Роман от Дикенс започваш с разказ за сираче, наречено Пас. Пип. Два паса отиват при Ангел. Готов ли си? Роман на Дикенс разказваш за сираче, наречено Пип. Не мога да отговоря. Романа е Големите надежди. И другият пасувам въпрос. Първото име на героя Пиквик. Не мога да отговоря. Той се казва Самуел Пиквик. Отново всичко е в ръцете на Ангел. Останаха две сфери финални. Канада и вдигане на тежести. Какво взимаш за себе си, Ангеле? Канада. Ах, Канада! Добре. Вдигане на тежести за Никола. Ангеле, готов? Твоята готов. Последна минутка в днешното предаване започва сега. На кой континент се намира Канада?
Северна Америка. Правилен отговор. Името на коя провинция се състои от две кучешки породи? Пас. Най-големият град в Канада е? Онтарио. Грешка. Торонто. Какъв е прякора на хокеиста Уейн Грецки? Пас. Кой е най-големият водопад в Северна Америка? Анхел. Грешка. Ниагарския водопад. Канадски изпълнител на песента Please Forgive Me. Пас. Кой е действащият министър-председател на Канада? Пас. Каква е валутата на Канада? Канадски долар. Правилен отговор. Колко са официалните езици в Канада? Два. Английски, френски. Правилен отговор. Кой е монархът на Канада? Пас. Името на кои провинции се състои от две кучешки породи? Пас. Твоята минутка изтече, Ангеле. Спокойно можем да назовем името на 7-кратния шампион, последния печели Никола Ташев. 20 на 240 преди неговия финален спринт. Да видим първо обаче какъв ще отговор му на пасуваните въпроси. Какъв е прякора на Уейн Грецки? Пас. Великия. Канадски изпълнител, който изпя Please Forgive Me, Брайан Адамс, си носи 10 точки. Кой е действащия министър, председател? Джастин Трюдо. Още 10 точки в твоята банка. А кой е монарха на Канада? Нейно величество, кралица Елизабет II. Още 10 точки в твоята банка. Името на кои провинции се състои от две кучешки породи? Ще кажа Манитова, макар че най-вероятно не е това. Ми не е това. Нюфаундленд и Лабрадор. Ах, каква игра! Готов ли си? Да. Дръж се шампионски. Ето е твоята последна минутка. Как се нарича използваният в състезанията метален лос с тежести двата края? Пас. Коя е най-малката категория при мъжете? 62 кг. Грешка, 55. Кой е единственият български щангист с две олимпийски титли? Златан Ванев. Грешка. Нуарир Нурикян. Какъв медал печели Иван Марков на световното 2014? Златен. Грешка. Сребърен. Кой национален треньор е наричан старшията? Иван Абаджиев. Правилен отговор. Последният български и световен шампион по вдигане на тежести е Карлос. Пас. Първият щангист, вдигнал тежест три пъти над собственото си тегло е? Наим Сулейманов. Не, Стефан Топуров. В колко движение се провеждат състезанията? Две. Правилен отговор. Какъв медал печели Надежда Нгуен на европейското 21-а година? Злато. Правилен отговор. Последната секунда. 260 на 0. Ето го и последния въпрос от твоята сфера. На колко години е българинът Карлос Назар, когато печели злато в категория 81 кг на световното първенство в Ташкент? Само на 17. Два пасовни въпроса, Ангели, имаш абсолютно реален шанс да не си тръгнеш на нула. Готов? Готов. Как се нарича използваният в състезанията метален лост с тежести двата края? Штанга. Штанга, разбира се, 10 точки в твоята банка. Последният български световен шампион по вдигане на тежести е Карлос. Не мога да отговоря. Преди малко стана дума за него. Карлос Насар. Но 10 точки все пак са по-добре от нищо. Аплодисменти за Никола. Каква игра! Каква игра! Ангеле, каква оценка си слагаш на днешната игра? Доволен ли си? Ами, доволен съм. Точно слаба, така. Но съм доволен. Точно така. Ти си финалист. Всеки играч в трети кръг вече е победител. Аз си благодаря, че беше при нас, Ангеле. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Вярвай ми, той е прекрасен. Всяка затворена врата, както казват старите мъдреци, отваря след себе си две нови. Така че, дай Боже, да има още много, много, много реализирани сбъднати мечти. Аплодисменти! Благодаря ти! Има доста адреналин в това предаване. Така усетих го още в първи кръг. И понеже аз съм роден в годината на Дракона и до година ставам на 45, мислих, че е юбилей. Нали? За това отговорих и се класирах за следващия кръг. Наистина много приятни емоции спечелих от участието си тук. Всеки, наистина всеки има шанс да спечели. Е, Никола, честита седма победа. Седем е едно хубаво число. Едно от хубавите. Да. Добре, приятелю. Как оценяваш днешната си игра? Добре. Добре. Спокойно. Нямаше стресови ситуации. Този път
да събираш приятелите и да почерпиш. Следващият епизод от Ново Зелената банка те очаква, за да продължим напред. А това? Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ако сте дали много верни отговори, не се колебайте, заявете вашето желание и участвайте в предаването. За целта, влезте в сайта на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта. Изпращайте ни, разбира се, и вашите въпроси. А сега останете с По света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и богати на прекрасни емоции.